какво става тъща. Аз съм това. Това за вас, държи като. А тук се сменя брат ми. Сега играем на точен Бемхек. Това е специално за неговията брат Евгений. Абе, ти си брат ми, бе. То пак. Омага, как ми бъдна. Ако чувате някакво ръмжение от кучето е. Да стига Криска. Много бъгва, знам брайчета. Чуй как правиш ключета, бъгва, като не правиш ключета, не бъгва. Пак бъгва. Виж, много бъгва, много. Това е по-яко, може да направиш повече тръчета и да станеш известен. Омага, бе, ама знаеш колко трудно. Нали? Омага, бе, омага, бе, ти направих барспин. И ти изкарах и изведнъж само направи предно салто. И така, само направи предно салто. Виж, о, да, беби, точен Бемхек. Ти караш, то прави само барспин. Виж колко бъгвам, много бъгвам. Доктор Чичо Фичо. Аз съм доктор Чичо Фичо. Гледам. О, как се бъгна. О, да, биби. Окото ми е като спала пътка. Да ти дръвта детна пред спала пътка. И тук направих предосато и не се убих. И аз кой така с по-хубаво. О, фаде, мама ти. Тук ще направя две. Давай. Две салта ли, бе? Омага, бе. Ма виж, бе. Мога да направим барспин, бе. Омага, аз почна. Тук мога да направя 5 салта, дори повече. 5 салта, ти... Ти хуй не можеш да направиш. Какво? Ти хуй не можеш да направиш. Тати или мама ще чуе. Ма чуят ти. Да. Мъкни. Той е първи клас, аз съм 112 клас. Давай яд. Ако знаят, няма 112 клас. Аз съм по-големе, не му обръщайте никакво внимание. Абе, той мъж, той е четвърта група, пък аз съм 5 клас. Да, 5 клас, зато и аз снимам клип, нали? Ама, колко е 8 по 8? Колко е 8 по 8? Не знам. 64. Ако не научиш таблица. Омага ме, брат, ние в първи клас се учихме. Не в първи клас, в втори. Ние в четвърта група. Ма зато и не знаеш колко и 8 по 8, мама. Ама знам колко и 5 по 5. Колко? 10. Това. Знам колко и 6 по 6. Колко? 36. Колко и 36 по 6? Не знам, мога само 30. Не, че аз много знам. Аз трябва да го изчисля, че в ума не ми се смята много по-трудно. Ви как гледаш? Жижо, Делино на игра е равната пак. Аз съм гений. Гений, дето не знае колко и 8 по 8. О, давай, бейби, давай. Оф, мама. Гличи какво спе. Абе, добре, гледам Виолета и ко, смейте ми сега. Ай, смейте ми. Аз съм сам вой почти малкия гледам. Давай, аз слабац. Слабак, дет не може да дигне 1 килограм кирачка. Не, наистина. Мога. У нас не е 1 килограм. Колко? 2 тона. Чичумоню има хипердълга штанга. Кой яско? От Чичумоню, го се сравняваш с него. Я ти ли да удари? Не. Don't care пелото. Той спе! Да, ама слушаш те керо, нали? Не, я слушам. Тя е смелата на като теб. О, са тъпка.
1, 2, 3 за там. Комото да ни го глътна, бе. 200 метра ти пръдна, после пак аз го глътнах. Добре. Щом така казваш. Стига. О, направих 100 пъти. О! Да. Кой ти 180, бе? Вместо 360, 180. Няма такъв трик. Ома, къве виж, бе, натискам да превъртя. То... Да, бе, те на бък. Гати бъгнат я, бе. Гати автоматичният телефон аз. Нали? Той ми че ти ми. Его всички! Стига, бе, Крисияне. Излагаш се. Напишете в коментарите какво мислите за Криско. Че съм як по този път, дето играеш. Уй! О, видях, че не пишеш. О, бар спин. Кой ти, бе? Ама бъг, бе. Върча бързо! Въртя бързо. Той гледа като спала патка. Да, ти до сега казваш, окото ми гледа като спала патка. Има предвид патък. Ами ти си запатен. 1, 2, 3, на мен не ми пука. Той не. Да, виж. Аз не дава всичко се. О, това се казва се пропуск. Няма да казвам къде ще ходя. В кухнята. Не, виж като. Изжо. В туалетната. Той ще ходи в туалетната. Джанкерел пилото. Дубъл спринт! Дубъл спин, де. Пат. Сега вече поняла ги. Затваряй вратата. Обещавам ви 3 пъти ще го мина. Не влизайте! О, баланка! Не. Хора, кучка ми скимти. Давай, битова. Така, давай. Няма, Люкчо, няма. И давай. Не. Ай бе! Въй! За какво искам да го направя? Криско в туалетната така изгаси лампата. Ще го спра на пауза. Извинете, трябва да отворя на кучето. Брат ми затворен в туалетната и тати му изгаси лампата. Той сяха е. Водата не пуснали. Опа, какво? Опа. Аз по принцип тук правя 6. Давай.
се убия. Половината YouTube знае, че Тади ти заключи в туалетната. Няма да Какво ме интересува? Субджук. Казвам се. Мале, кучето ти мога да. Ох, мале, кучето ти мога да. Ох, мале, ох! Ще ми съскал така, се така. Тайно засуджива. Не искам да ви напомня, хора. Днеска и двама приятели, нали, в бара в училище. Носят суджук. Като споменахме суджук. Единия се казва Коцо, дето го носи. Суджука и само... Оня големи? Абе, мътни. И знам, че бут навън казе суджук. Нали? И само вика, нали, те се скараха за него и Коцо си го изложил точно тъжака и той вика, не бе, ще го скъсаш. Кучето му удя. Не бе, ще му го скъсаш. О, тук не знам какво е тъжа. Те пак 2 годишни ще ви гледат. 2 години. Абе, че ти знаех какво е. Няма що къде таят. Къде ти си? Сега ще има целият суджук, ще има цялата тава. Направи. Ще го сгубиш и ще ми кажеш да кажа. Не бе, ще го скъсаш. О, тук се О, мога да взема и да се го скъсам. Еди. Взимай ги. Не бе, ще го скъсаш. Не, ще ми издеш. Не бе, ще ми го издеш. Не бе, ще ми издеш суджука, бе. О, да, ще се Ей, село! Нещо село! Ей, малката, с теб ще правим салката. Жу сваля кучета. Ей, този дет играе сваля кучета. Не е вярно, не му вярвай, че на него тъпак Росин. Ластички ми слага на нещото. Затваря е вратата. Охо. Вижте как бъгна хора. Да, обещах ви, че ще го мина 3 пъти обаче. Да. Ще направя още един клип. По-хубав. По-добър. И искам този... Аз съм нинджа! Да. Това беше от мен. Пишете лайк бутона от натискане и до скоро.